Его, уважаем приятели, продължава този проблем. Има табла, те лепят по стъклата. Ако мислите, че той по вратата е зле, познатото при първия ход, дето беше, сега ще ви покажа да видите за какво става въпрос. Елементарно нещо, ама не се усещат бе, той може да разберете какво става, за какво става въпрос. Гледайте. А погледнете таблото колко е огромно. Това е.